Връщаме се отново към терена на спортен комплекс Гетсби, уважаеми зрители на B1B Action, с последния заключителен двубой от нашата програма. Проследихме днес заедно 4 двубоя до момента от третия кръг в първа лига на МФЛ Варна. Сега ни предстои петия сблъсък, мини дербито между отборите на МФК Годзила и МФК Пекарни Чочо. Последният матч от нашата програма между отбори, които очакват първата си точка през новия шампионат. Двата тима с две загуби до момента. Сериозна възможност обаче между два равностойни съперника. Ако не за първа точка, то за първи три. Защо не? Стартовите състави и на двата отбора за Годзила с жълто-черни екипи. Вратар Петко Петков, пред него Борис Николов, Светомир Петков, Петю Василев, Виктор Василев и Димитър Йолов. Обръщам ви внимание, че Годзила ще играе без резерви в днешния двубой, което би могло да окаже и доста отрицателно влияние. Тъй като тези състезатели, тези шестима души, трябва да изиграят всичките 40 минути без смяна. За отбора на Пекарни Чочо вратар Веселин Русев, пред него Валентин Василев, Деян Давидов, Валентин Господинов, Стоян Димитров, Кирил Кирилов, Атанас Алексиев, Стефан Бончев, Билюр Мустафов, Симеон Момчилов и Никола Николов. Годзила сега подновява Виктор Василев. Стрел към вратата на Русев. Този матч, който мога да определя като сблъсък на вратарите, топ вратарите до момента за най-много спасявания в шампионата на първа лига. Веселин Русев от Чочо с 20 и Петко Петков от Годзила с 23. Сигурен съм, че и в днешния матч ще видим много намеси. Двамата стражове. Сега Василев. Изиграва встрани към Валентин Господинов. Отново Василев към Русев. Копва той напред. Имаше обаче там негов съотборник. И топката се озвава в странично хвърляне. Странично подаване от земя, разбира се, в полза на Чочо. Отново Господинов разигра с Валю Василев. Видов е там. Върнал се е нападателя в задни позиции. Обича Давидов да бележи. Един от топ реализаторите в различните дивизии на МФЛ Варна. С миналата кампания кара той сигурно с двуцифрен брой попадения на 20. Си да видите още за точната бройка на попаденията на Давидов за отбора на TNT тогава. Живена сериозна опасност за Валентин Василев, обаче имаше съдийски сигнал преди това за нарушение в полза на Пекарни Чочо. И Билюр Мустафов ориентира своите съотборници, които си помислиха, че фалът е в полза на Годзила. Мустафов разиграва към Давидов. Ще блокиран обаче. Ще изпълни се пак страничното подаване, остро. Остро центриране. Си е с глава от страна Василев, който обаче се ослабва в аут. Пита се тук самостоятелно Василев да пробие. Се получи обаче Билер Мустафов към Валентин Василев. Към Алексиев. Господинов. Пресата на Годзила успя. Острото подаване от страна Виктор Василев не бе много сполучливо. Очакваше там топката Димитър Йолов. Сега вратар е Русев. Предни позиции. Йолов. Просича обаче Господинов топката на време. Алексиев се опита да отнеме средата на терена. Цветомир Петков. Сериозна възможност за Годзила. Удар. Блокиран на време от Валентин Господинов.
Давидов сега подема контратака. Размина се обаче с кълбото и изпращайки го в тъч. Петю Василев. Копване, елегантно копване към Цветомир Петков, но предвидливото излизане на Веселин Русев предотврати по-сериозна опасност. Василев подаване към Алексиев. Деян Давидов. Излиза навътре. Алексиев се бори там. Давидов обаче успя да върне към Василев. Умира Билюр Мустафов. Давидов отново. Василев. Алексиев с много лошо спиране. И възможно за контратака за отбора на жълточерните. Мустафов обаче се е върнал. А Цветомир Петков предпочете да изчисти топката. Ето да се опита да окрути. Споменах ви вече, че двата отбора нямат нито една спечелена точка до момента през настоящия шампионат в Първа лига. Тук сериозен пропуск направи Атанас Алексиев на около 2 метра пред вратата на Петко Петков. Не успя той да засече топката, връщайки се обратно към първоначалната ми мисъл. Двата отбора с по 0 точки до момента след 2 загуби. Добра намесена на Русев пък на вратата сега. На Чочо. Червено-черните. Алексиев и Давидов сега разиграха. Отзива загуби. Първия кръг с 2 на 3 от има на Волов, като тогава точни за жълточерните бяха Цветелин Геннадиев и Виктор Василев. Геннадиев липсва днес от състава на Годзила. Лошо подаване между време на Василев. Във втория си матч Петю Василев отбеляза единственото попадение за жълточерните при поражението от НФК Макао с 1 на 4. Господинов сега дълго подаване. Лоша намеса. Лоша намеса тая на Валентин Василев. Не успя да прецени летежа на топката във въздуха. Тъжва в полза на Годзила. Много хитро! Много хитро беше това подаване по земя през двама бранители. Жалко, че не се разбраха. Билюр Мустафов сега с подаване към Давидов. Спасяване на Петко Петков. Хубаво се завъртя Давидов. Отново сега той срещна вратаря Петков, който обаче раздаде дясно към очакващия там Василев. Петю Василев. Сега Валентин Василев. Пъкът има на Чочо. Срещна право в главата топката Цветомир Петков. Извади я в тъч. Преса от страна на Годзила. Не съм сигурен обаче, това е правилен подход, който трябва да предприемат жълто-черните предвид. Отново припомням ви. Числения недостатък на играчи, който имат. Липсата на резерви ще повлияе в някакъв момент на Годзила. И това ще се прояви най-вече през втората част. Хубаво излизане сега на Русев, боксира, но не можа да намери Давидов. Чочо, който също с 2 поражения до момента. Много тежка загуба с 1 на 5. От Лудогорец Доброплодно в първия кръг. Автор на единственото попадение беше Билюр Мустафов. Лидера на пекарни Чочо, който и сега се опитва да поправи грешките в отбрана с наставления към своите съотборници. А отново топката пожела се скрие някъде извън очертанията на терена. Включиха се и двата отбора в търсенето на коженото кълбо. И разбира се, вратаря го намери. Вратаря с най-добър усет към топката. Русев сега ще поднови играта от аут. Чочо с неприятна загуба срещу любимец 13 в предходния втори кръг. Червено-черните тогава допускаха поражение буквално в последните секунди от зелено-белите. Неприятна загуба беше в един много равностоен матч. Русев сега чисти напред. Право в краката на Цветомир Петков. Билюр Мустафов свали топката към Деян Давидов, който с тяло успя да измести свой съотборник. Петков обаче се намесва решително. Беше отнесен Виктор Василев на тъча.
Петков му помогна в отбрана и не се стигна до по-опасна ситуация, но само временно, разбира се, Василев и Господинов. Давидов нямаше там обаче кой да посрещне топката. Алексей в последствие не успя. Петков организира контратака. Алексей обаче си взе кълбото, просто бръкна девятката. Билир Мустафов не успя да се възползва. Теджов ползва все пак на червено-черните. И Мустафов подава към Василев. Давидов очаква подане от дясно. Той получава сега. Центриране. Цветомир Петков успява да спре. Василев тръгва на контратака. Това е Петю Василев! Страхотно спасяване на Русев. Добра двойна намеса. Титулярният вратар на пекарни Чочо. Петю Василев сега. Прав в ръцете. Русев. Отново удар. Топката излетява в странично подаване. Нов изстрел от страна на Годзила. Канонада от шутове. Към вратата на Веселин Русев. Припомням ви преди този кръг. Заедно с колегата му на отсрещата врата Петко Петков, вратарите с най-много спасявания. Много контратака за Годзила. Дали Василев тук ще успее да подаде? Не успя да намери. Включи да се Димитър Йолов. Василев отново дига. Алексиев чисти. Странично подаване в полза на жълточерните. Василев. Тъч. Забавя се изпълнението на това странично подаване. 0 на 0 все още не си отбелязва двата отбора. Петю Василев тук не успя да овладее. Диан Давидов организира контратака. Забави се обаче. Стига топката до вратаря Русев. Към Алексиев. Дълго подаване към Василев. Билюр Мустафов сега пробива отдясно. Предвидливо излиза на Петков, който пресича. Една подай към Петю Василев. Йолов. Василев отново. Загуби избосъка с другата четворка, Деян Давидов. Отново Давидов. Дълго подаване и много несполучливо за Валентин Господинов отляво. Сега разиграват Петко Петков и Петю Василев. Светомир Петков. Право в краката на Валентин Василев. Билюр Мустафов сега се хвърля след Светомир Петков за топката. Успя жълточерния състезател да я отнеме. Деян Давидов сега. Контратака за Годзила. Добра намеса обаче на Алексиев в дефензивен план. Меси се и Валю Василев. Тук Деян Валентин Господинов обърка. Съдята Краси Николов. Със свой съотборник. Много забавна случка. Но преди това, че съдията Краси Николов носи екип с подобен цвят. Хайде да определям неговия екип като по-скоро бордо. Има някакво сходство на цветовете и от това се обърка Валентин Господинов, който сега напуска за смяна. На негово място се появява номер 8. Никола Николов. Напусна играта и Валентин Василев. И за Кирил Кирилов, който сега получава кълбото. Греши обаче с първото си докосване, а второто му докосване беше също толкова несполучливо. Тъж в полза на Годзила. Борис Николов върна към Петков. Отново Николов. Лошо подаване и добра намеса само в началото. Обаче какъв пропуск! Какво видяха очите ми? Симеон Момчилов с изключителен пропуск. Това младо момче, което иначе се отличава с страхотна експлозивност. Направи обаче толкова страхотен пропуск преди броени секунди. Абсолютно на празна врата беше Момчилов. И пропусна най-опасната ситуация за червено-черните до момента. Сигнал за нарушение на вратаря Русев. Също вратаря Русев, разбира се. Ето сега е даден
някакъв сигнал от Мишо Михайлов. И от това се увери, всичко е наред с Веселин Русев, който претендира за извършено нарушение от страна Борис Николов срещу него. И отново някакви пререкания на терена. Подновява Стоян Димитров, който също се появи в игра към Кирилов. Стоян Димитров отново посочва на съотборникът си. Се беше включил в предни позиции Стефан Бончев, за това къде се позиционира. Почти изцяло смениха своята шесторка. Даже буквално петима нови състезатели се появили на терена за пекарни. Чочо! Страхотна меса на Петков! Ново спасяване на вратаря на Годзила, който съм сигурен как да коментирам този жест, който показа към противников състезател. Отново удар. И тотален мал шанс за Момчилов, нов пропуск за него. Отново сега той с топката. Връща към Бончев. Той разиграва с свободния вратар Веселин Русев. Предни позиции. Води на месец за Годзила. Бончев обаче отново тръгва напред. Пробива през центъра и бе фаулиран. Тук Василев извърши нарушение в средата на терена. Добра опасност за състезател, който особено стреля с десния крак. Доста по-удобна за удар. Би била такава ситуация. За десничар, разбира се, двама души са навлезли в наказателното поле на Годзила. Разиграване. А възможно за контратака сега за Годзила. Йолов! Не успя обаче да улучи топката. И нарушение от Виктор Василев. Има той някакви претенции. Той спрямо Мишо Михайлов. Подновява тима на Чочо сега. Контратака. Стоян Димитров спрямо Цветомир Петков. И е тъч в полза на червено-черните. Стана малко по-груп матча в последните минути. Има претенции от двата лагера към решенията на съдийското дуо в лицето на Мишо Михайлов и Краси Николов. Голове обаче липсват. Никола Николов сега стреля. Стилично подаване за пекарите. Бончев връща назад. Там е Русев. Намира Момчилов. Кирилов. Лош пас обаче към Никола Николов. И бе намерен на осмицата по най-добрия начин. А сега Петко Петков, големия герой за първата част. За жълто-черните. Поднови играта. Неговите съотборници се опитат да овладеят топката в седата на терена. Нарушение. Игра с ръка на Никола Николов. Удобен момент, в който да ви споделя за резултатите от изминалия втори кръг. Във втората лига на НФЛ Варна. Пет сблъсъка се изиграха вчера, от неделния ден. Отново тук в спортен комплекс Гетсби. Кей Гус печели с 4-0 срещу Владислав. Сони М наделенат абсолют с 3-2. Пулс постигна също резултат на победа с 4-3 срещу Хищници. Кентина деля с 4-2 срещу Интерстарс, а в последния двубой Ботев 18 на делената Обион с 2-1. Да, към събитията на терена, свободен удар в полза на Годзила. Жълто-черните с добра възможност да открият резултата. За топката е Виктор Василев. Петю Василев е там наблизо. Ще стреля. Четирима души си на стена, двама от Чочо и един от Годзила, който показва откъде трябва да мине топката и точно там мина тя. Не знам дали видяхте това, уважаеми зрители. Много интересна комбинация на стената. Виждате на повторението. Играчът, който бе застанал там от страна на Годзила, посочи на Петю Василев откъде да прокара удара. И така Годзила отбелязва в тази 19-та минута, предпоследната минута на първата част. Гол, с който повежда в резултата срещу Чочо. След като в последните минути по-опасните ситуации
бяха и пред двете врати. Преди това Чочо имаше лека доминация. И в средата на терена и като голови положения. Ето сериозният пропуск именно на Момчилов, който сега очаква подаване. Гоцила откри резултата. Фактичните положения имат своето фундаментално значение и в мини футбола. Видяхте ситуация, която на пръв поглед не беше толкова опасна за Веселин Русев, който не се намеси тук също по най-добрия начин. Липсваше му, разбира се, видимост в някаква степен. Но хитро бе отиграна ситуацията от Мана Годзила, които сега обаче не успяха да осъществят желаната от тях преса. Споделих ви моето лично мнение, че за отбор, който няма резерви, не е много хубаво да се хвърля така. Край на тази първа част, след която Годзила се оттегля с гол преди на 1-0 за Годзила срещу Пекарни. Чочо, автор на единствения гол, гол е Петю Василев при хитро изпълнения. Прях свободен удар от негова страна, като намери директно мрежата на безпомощния в ситуацията Веселин Русев. Почнаха и вторите 20 минути на последния сблъсък от днешната програма в ефира на B1B Action. Много здрав матч. Разбира се, такива бяха и предишните 4. Но отборите на Годзила и Пекарни Чочо си отбелязаха едва един гол до момента. Сериозна възможност сега за Годзила! Фаул в атака на Петков. Много добра намеса при това Веселин Русев. Припомням ви, Петю Василев отбеляза единствения гол до момента. Минута преди края на първата част се разписа директно свободен удар Петю Василев. Сега ще има лов удар, използван жълто-черните. Трябва на ферплей обаче, върнаха топката в аут и нова атака за червено. Черните от Чочо. Билир Мустафов става веднага. Василев тогава в центъра от Ома Мустафов. Янавилов е свободен, обаче не беше намерен от Алексиев. Припомня ви съставите на двата отбора. За Годзила Петко Петков на вратата, пред него Борис Николов, Цветомир Петков, Петю Василев, Виктор Василев и Димитър Йолов. Докато за Пекарни Чочо Веселин Русев, Валентин Василев, Деян Давидов, Валентин Господинов, Стоян Димитров, Кирил Кирилов, Атанас Алексиев, Стефан Бончев, Билюр Мустафов, Симеон Момчилов и Никола Николов. Алексиев сега на добра позиция. Алексиев! Много малко. Много малко ли му достигна. Неговия удар профуча покрай дясната града на вратата на Петков. Петков излезе да го посрещне. Беше покрил обаче своята врата. Вратаря на жълто-черните и не се стигна до първо попадение в неговата мрежа. През днешния двобой Алексиев отново. Срещнат беше обаче от голмайстора на Годзила в днешния сблъсък Петю Василев, който сега ще изпълни и прек свободния удар. Дали няма стреля отново Петю Василев да опита късмета си, макар от по-далечна дистанция, опита да подаде. О, Василев! Спечелия го в удар. Четворката на Годзила.
Подава сега към Йов. Хубаво спасяване на Русев, който се хвърли. Билер Мустафа овладява към Давидов. Билер Мустафа се измъква отдясно. Веднага обаче е пресрещнат. Давидов пробива. И това е гол. Това е гол Деян Давидов, който по страхотен начин разпечата. Виждате отново и на повторението за лъгата на двама състезатели и в горния десен нъгъл. Не остави шансове на Петко Петков, изравнявайки резултата в този изблъсък. Годзила един, пекарни Чочо един. Определено няма да ни разочароват тези два отбора през втората част. Но Давидов извежда там Алексиев. Страхотно спасяване на Петков, който затвори ъгъла пред себе си и не остави друга възможност на Алексиев, освен да стреля в неговото тяло. Отново Давидов, а от този път нямаше късмет, както в първата ситуация Давидов. Петков сега търси напред, намери обаче главата на Давидов. Много Годзила, защото играване обаче на Виктор Василев. Не в полза на Годзила. Именно Виктор Василев ще подновява. Търси в центъра Петков. Пресирен от Алексиев. Петков обаче преодолява. Мисля на Господинов обаче в отбрана. Деян Давидов сега абсолютно сам. Добро първо докосване и това е гол на Деян Давидов. Ето го пълния обрат. В полза на червено-черните. Деян Давидов с дебютни две попадения. В първия си мач за Чочо през тази кампания носи пълния обрат за пекарите. Тега сега Годзила директен изстрел към вратата на Русе. 2-1. Гол на Деян Давидов. Страхотно представяне на нападателя на пекарни Чочо. Два гола само в рамките на повече от една минута. Носейки пълния обрат за червено-черните в този сблъсък. Чудно ще се опитат Чочо да нанесат още един удар, решителен удар. Преди него два гола. Със сигурност би се крушила психически опонентите от Годзила. Василев сега. Петков излезе напред и пресрещна Вилюр Мустафов. Кълбото обаче е отсърнен в фаут. Има претенции от двата отбора, чия е топката. Петю Василев напред на Петков. Отново Петю Василев. И този изстрел на Димитър Йолов премина много близо до вратата на Русев. Василев се окаже в някаква степен пророк. Аз ви казах, че Годзила ще има проблеми през второто полувреме и това се случва до момента. Предвид липсата на резерви и предвид стила с преса от страна на Годзила. Сега Петю Василев отново стреля и изравнява. Реши да ме опровергае Петю Василев и изравнява резултата. 2-2, Годзила се върна в този матч. Петю Василев с второ попадение. В този сблъсък Годзила не се предава. Давидов сега, двамата гол майстори в директен сблъсък в центъра. Цветомир Петков сега подема контратака. Господинов напред. Билер Мустафов и Давидов отново бележи. Хетрик за Деян Давидов още в първия си матч за пекарни Чочо, но бившия гол майстор на втора лига показва своя хищнически нюх в нападение 3-2 вече за отбора на пекарни Чочо. Сурин Петков сега чиства. Валю Василев по странично подаване. Петков стреля много в тялото на Василев. Изключително шоу с много голове през втората част. След едно единствено попадение отбелязано за цяло полувреме. Двата отбора си отбелязаха вече 4 през второто. Деян Давидов сега отново подава към Алексиев и Алексиев се размина. О, какъв пропуск на Алексиев. Атака сега за Годзила. Петю Василев, центриране. Русев уви.
по земя към господинов Диан Давидов. Петков сега от предни позиции. Ще изведе ли Йолов? Успя се измъкне Петков. Нарушение бе извършено срещу него. От страна Билюр Мустафов. Но потърпевшия ще изпълни. Мишо Михайлов дал указание на стената, съставена от Мустафов, да се отдалечи. Центриране. Удар на Борис Николов, който обаче мина малко повече от метър от дясната града на Веселин Русев. Русев сега изпълнява към Василев. Алексиев. Лош пас на Алексиев. Вече Василев покри там неговата грешка. Към Господинов. Интересен кръг ни очаква и след една седмица. Отново на живо в програмата на Билан Би Екшън. Единствено и само в нашия ефир ставате свидетели на най-доброто. Не само в варненския мини футбол, сме можем да твърдим, мини футбол на национално ниво. Топ национално ниво, какъв гол тук на Алексиев. Трикова комбинация, която трябва да видим задължително на повторение. Вижте недоволството в редиците на Годзила. Алексиев тук, той просто подаде към Василев на топката. Премина директно между неговите крака и се озова в мрежата на безпомощния в тази ситуация Петков. 4-2 за Чочо, които сега смениха изцяло своята 11-торка. И това ще повлияе според мен. Тук Димитров се размина с топката. Петков си ядосва отново. Колкото я се ядосва, това не помага особено. Намеса сега на Кирилов в дефензивен план. Стоян Димитров е фаулиран от Борис Николов. А нервите са прекалено в повече. Тима на Годзила. Стоян Димитров сега забавя с изпълнението. Висила се малко повече. Най-вероятно ще стреля директно. Пепечо му е пътя Димитър Йолов и като нищо ще отнесе сега този удар. В аут. Случава топката. Петков. Светомир Петков сега. Пролива през центъра. Вижте, Йолов ще отбележи точно така. Това се и случи. Димитър Йолов връща Годзила обратно в матча. Отново не е приключило всичко за жълточерните в тази среща. Видяхте как се разписа Йолов сам срещу Русев. Попадение Димитър Йолов след подаването на Цветомир Петков. Стоян Димитров сега не успя да намери Симеон Момчилов. По-малко от 10 минути остава до края на този матч. А изобщо, уважаеми зрители, не знам какво ще се случи. До неговия край, гол след гол. Йолов отново, спасяване на Русев. Намесва се Мишо Михайлов и ще вдигне жълт картон. Имаш тия претенции Стефан Бончев. Прави своите реплики той към главния съдия и както подобава рефера го декорира моментално с жълт картон. Не бива да има подобни устни интеракции. Обаче не се получи желанието за комбинация. Между играчите на жълто-черните. Русев подновява. Стоян Димитров! Изстрел! Гол удар. Емил Димитров сега ще изпълни. Задател от поле вече. Стъпотно спасяване. Двойна намеса в отбрана на Борис Николов и Петко Петков. Вдигане на втора града. Шести Йолов, Светомир Петков. Чиства отново в тъч. Върна той кълбото към вратаря Русев. Споменах ви, уважаеми зрители, след точно една седмица, следващия понеделник, на 29 октомври, ни очакват нови 5 страхотни двубоя в програмата на Първа лига.
в НФЛ Варна. Контратака сега пък за отбора на Чочо. Беше прекъснатата. Момчило! В гол! Страхотно попадение на Симеон Момчилов, абсолютно серия ваншира за пропуска си през първото полувреме и се скраси в удар между краката на Петко Петков. Отбеляза. Мишо Михайлов сега привиква до себе си Борис Николов, който има някакви сериозни претенции към съдята. Това обаче, което е факт, е попадението на Момчилов. 5-3 вече е резултатът. Разписа се Момчилов след асистенцията на Никола Николов. Стоян Димитров сега отново търси Николов. Пресечен обаче беше подаването от Светомир Петков. Няма игра с ръка обаче. Има такива претенции от щаба на жълто-черните. Нещо подобно обаче като решение от страна Мишо Михайлов. Стоян Димитров подава към отсрещния фланг към Никола Николов. Николов с външен фалц. Не успя обаче. И Русев просто изгледа топката, стягайки в аут. Следващия кръг с начален час 19:00. Дербито между Макао и Дубала. Това отбора с сериозни традиции. И много качество, както видяхте през изминалите три кръга от шампионата. Жанът Светомир Петков беше блокиран. Отхвърлия се на шпагат Кирил Кирилов. Пекарни Чочо пък в следващия си двубой се изправя срещу най-голямото възможно предизвикателство в този шампионат в лицето на ФК ЦСКА. След тях от 20:40 пък ще стартира матч между два непобедени до момента отбора в лицето на Лудогорец Доброплодно и Любимец 13. Сот Диаси пък ще срещне Волов от 21:30. Междувременно контратака за Чочо, която беше прекъсната обаче с решителната намеса на Цветомир Петков, който се хвърли на шпагат. 5 минути остава до края на редовното време на този матч. Никола Николов обаче отнел топката с цената на нарушение. Мотива има нелека задача и в следващия кръг. Удар сега по земя. Много е точен от страна Виктор Василев. Следващия кръг Годзила отново с начален час 22:20 се изправя срещу сериозното предизвикателство, но срещу името НФК Балерини. Николов. Лошо спиране на гърди от страна Никола Николов. Петю Василев подновява към Йолов. Още към Петко Петков. Господа е през центъра, което стигна чак до други край на терена. Не успя обаче да се ориентира по най-добрия начин Димитър Йолов. Се ядоса за това, но няма какво да направи повече. Никола Николов сега беше ритнат малко лошо от Борис Николов. Признава си за нарушението Николов. Всичко е наред обаче. С Никола Николов и свободен удар Деян Давидов, който се е появил вече на терена, най-вероятно ще стреля. С своето убийство на левачка. Тарана, който записа хетрик още в дебюта си в елита на МФЛ. Давидов се засилва. Стреля по земя, добра намеса. Непокрит беше Никола Николов, но с коляно затвори. Петков! Много опасно беше. Петков чисти напред. Стоян Димитров обаче пресича подаването с глава. Давидов сега овладява. Успя обаче. Лошо второ докосване за Деян Давидов. Петю Василев. Отблъска се с съвременника си Валю Василев. Тъч в полза. Чочо, но топката е в тяхно владение. Ягов удар. Стоян Димитров. Той ще изпълни сега. Странично подаване. Втора града към Деян Давидов. Към Кирилов!
Топката облиза десния страничен стълб, но преди това е срещнал и крак. Състезател в жълто-черно. Много спасяване от страна на Петко Петков. Успява да задържи той. Минималната загуба. Минималният пасив, който има неговия тим до момента в матча. Василев тук успя да стигне до топката. Задържа, стреля по диагонала и точно между краката на Петков бележи гол. Красиво попадение на Валентин Василев. Видяхте, успя да влезе навътре, завъртя и не послабя си ляв крак. Намери разстоянието между краката на вратаря Петков. Тук Стоян Димитров с пропуск. Опит за още като задна ножница от страна Николов. Слабо не пострада при изпълнението. Осмицата на Чочо. Странично подаване за пекарите отново, които са се устремили към първа победа в новия шампионат на първа лига. Давидов сега пробива Саме Николов гол. Ново попадение и 7-3. В полза на пекарите. Сложена е точката на този спор. Страхотна победа за Чочо. Потвърдена през второто полувреме на този матч, когато определено физическите сили напуснаха Годзила. С тяхното напускане на терена за тях се възцари хаоса и нервите. И разбира се, безпомощност в много ситуации. Петко Петков сега рита напред. Голмайстор от преди малко Василев, чисти Кирилов. Подава напред, Давидов е сам, подава на Николов, който беше на чиста позиция. И това е 8-3. Категорична победа за Чочо. Хубаво е за Чочо да трупа голова разлика. Точно, когато на следващи имаш опонент, който е готов да ти я допусне. Очакваме всеки момент и последния седински сигнал за този матч. Матч, който се превърна в едно голово шоу. 11 попадения видяхме в тази среща. Хет-трик на Деян Давидов. Два гола на Никола Николов. Разписа се и Валентин Василев, както и Симеон Момчилов. Атанас Алексиев също добави един гол. Изобщо голово шоу за Чочо. За жълто-черните от Годзила. Петю Василев се разписи на два пъти, докато се държаха си още жълто-черните в матча. Рухнаха обаче физически през втората част. Димитър Йолов все пак в един момент върна Годзила в срещата, която обаче изобщо не се разви по тяхно желание. И така пекарни Чочо достигна до първите си три точки в новия шампионат. А всеки момент, разбира се, нашият колега Николай Суров ще покани при себе си своите събеседници от отбора на пекарни Чочо и от отбора на МФК Годзила. Тук сме с капитана на отбора на Годзила, Цветомир Петков. Да ми кажеш две думи за мача, Цеци, господин Петков. Добър вечер, Ники. Какво да кажеш за мача? Тотално надиграха ни. Държахме, може би първото по време добре играхме, после без мени капитулирахме. Не сме професионални футболисти, толкова можем да играем, толкова играхме вече. Второто по време не издържахме. Те сменят постоянно, има два отбора, направиха смените, тактически изиграно правилно и не победиха. Тъкмо това ще да кажа, въпреки че нямате смени, те имат много смени, добра асистенция направи, хубаво играхте цялото първо по време, просто второто по време окапахте. Да, добър матч. И за, да, за първото по време добра игра се получи, вече второто тотално играване, нямаше какво направим. Много благодаря, успех, желая. Всичко най-добро. До мен е тарана на отбора на пекарни Чочо Никола Николов. Господин Николов, две думи за мача. Вкарахте два хубави гола, задна ножица. Прекрасна. Коментара. Оставихме първата петица малко да си поиграят. После влязахме и обърнахме мача. Съответно, вие като влязохте второто по време, развихри се мача, получи се един добър резултат.
Напълно нормално. Мисля, че няма нищо нередно в цялата работа. Два гола, ужасна задна ножица. Другия път ще влезе. За следващия матч две думи. Следващия матч, даже не знам с кой играем, който излезе, го бием. Успех, всичко най-добро. Благодаря много. Уважаеми зрители на телевизия B1 B Action, от името на мен, Илиан Койчев и целият наш екип ви благодаря за изминалите часове, прекарани заедно в нашия ефир. Пет мача мини футболно шоу, които проследихме заедно. И така, с пожелание да се видим заедно в следващия понеделник, 29 октомври, когато ще играят един срещу друг отборите на Макао и Дубала, Такарин Чоч срещу ЦСКА, Лодогорец за Добропълно срещу Любимец 13 Варна, Сот Диеси срещу Волов и Балерин срещу Годзила. С пожелание за приятна и лека вечер от мен и целият екип, останете с програмата на телевизия B1B Action. Thank you.